Това е темата за отваряне на CSV файлове в Excel, която е част от цикъла лекции данните в историята на неправителствените организации, който от своя страна е част от проект данните като инструмент за успешни застъпнически кампании. Ако доставчиците на публични данни предоставят своите данни директно в формат Excel, това е най-удобният формат. Но не винаги публичните данни се представят в формат Excel. Другия, най-често използван формат, това е така наречения CSV формат. CSV е абревиатура и означава Comma Separated Values, т.е. числови стойности, разделени с запетая. И съответно този формат също може да бъде отварян в Excel. Но когато се отварят CSV файлове в Excel, трябва да се има предвид, че съществуват два различни стандарта за правене на CSV файлове и тези стандарти се различават по това как се отбелязват дробните числа и съответно как се отбелязват многоцифрени числа. По първия стандарт дробните числа се обозначават с десетична запетая, разделителя, който се използва е запетая, а когато числата са многоцифрени, групите от по три цифри се разделят помежду си с празен интервал. Тогава, за да се отделят отделните числови стойности в CSV файла, като разделител не се използва запетая, а се използва точка и запетая. Втория стандарт използва за десетичен разделител точка, а съответно, когато има многоцифрени числа, групите от по три числа се отделят с запетая. При този стандарт за разделител между отделните стойности се използва запетая, но за да не става объркване, тъй като и групите от три цифри също се отделят с запетая, всяко число се огражда в кавички. И сега тук за примера ще използваме данните от портала за отворените данни, от темата за достъпа до данни на портала на отворени данни в Република България за починалите ваксинирани. Ето тук се вижда точно това, че се използва запетая като разделител между отделните стойности, а всяка стойност е оградена в кавички. Когато се отваря CSV файл, е много важно как е настроен Windows на съответния компютър. И ако има съвпадение между настройките на Windows и стандарта, използван за CSV файлове, тогава отварянето на тези файлове е много лесно. Просто кликваме върху тях и те се отварят както трябва да бъде. Но когато има разминаване между настройката на Windows и стандарта, използван за CSV файла, тогава става по малко по-дълъг път отварянето на CSV файлове. Най-напред трябва да отворим един празен Excel. След това да изберем Data. След това да изберем From Text CSV. След това да изберем нужната ни папка. И съответния CSV файл. Когато направим това, Excel автоматично разпознава какъв е стандарта, като това разпознаване става на базата на първите 200 реда в файла.
Ако файла е по-дълъг от 200 реда, препоръчително да се избере Entire Dataset, т.е. да не се използват само първите 200 реда, да се използват абсолютно всички редове. И ето тук виждате, че автоматично Excel е разпознал, че разделителя между отделните числови стойности е запетая. И още нещо важно има тук, тъй като ние много често работим с файлове, в които има текстове на кирилица, за да няма проблеми с кирилицата и тя да се прочита нормално, е препоръчително да се избере като енкодинг Unicode UTF-8. UTF-8 е такъв енкодинг, който най-добре работи с символи на кирилица, с букви на кирилица. И след като направим това, избираме Load и съответно данните са готови, прочетени в Excel, отворени в Excel по начина, по който ние желаем. Съответно, това са едни, тук в случая, динамични данни. В първата колона са датите, времето, а във всяка следваща колона са стойностите на отделните индикатори. Така че това беше темата за отваряне на CSV файлове в Excel. Благодаря за вниманието.